Има място в източното Средиземноморие, където всичко окъпано в слънчевите лъчи е идилия. Там, където всички притеснения отплуват в кристалните сини води. Вдъхновението се носи по вятъра в морето. Това е повече усещане, отколкото конкретно място. Елате, за да го видим заедно. Няма значение откъде идваш, защото там твоят гръцки дух се събужда. Почувствай го как оживява, докато се разхождаш по улиците в Солун. Наближаваме Бялата кула и времето се забавя, за да ни позволи да се потопим в атмосферата. Нека те отведа до Кушадаса и на разходка до древния град Ефес. Ще чуем истории за апостоли и империи. На Родос, в сърцето на вековна цивилизация, ще се почувстваме по-големи от самия живот. Ще открием Акропола на Линдос и ще изследваме заедно Родоската крепост. Ще усетим невероятното гръцко гостоприемство. На нашето пътешествие по вода ще откриваме ново слънце всеки ден. Всеки хоризонт е приключение, което чака да бъде грабнато. А най-добре пазените тайни само чакат да бъдат споделени. Къде е най-романтичното място да гледаме слънцето на Санторини? Къде са най-вдъхновяващите гледки на остров Милос? Ще посетим пещери като лунни пейзажи. Къде са най-забавните барове по брега на Миконос? Ще последваме сърцата си и сами ще преценим. А след като се насладим на круизното пътешествие, ще отидем до Атина, където всички чудеса на Гърция ни очакват. Всички тези красоти, събрани в 7 идилични дни и нощи. Едно уникално и автентично пътешествие с круиз. Елате с мен в следващите няколко епизода на Елава, за да открием заедно едни от най-обичаните места и скрити съкровища. Избрах да пътувам на едноседмичен круиз, за да видя максимално много от гръцките острови плюс древния Ефес в Турция. Продължителността е различна, като можем да се качим на 3, 4, 7 или 14 дневен круиз. Всеки от тях с различен маршрут, в зависимост от това какво искаме да посетим. Круизите с кристал са 7 дневни. Стартираме от събота от Пирея и неделя от Солун. Така че са събота и неделя. Имаме и друг кораб, който отплава от Лаврио, който прави 3 и 4 дневни круизи. Петък, понеделник и от понеделник до петък. Круизните пътешествия са идеални и за соло пътешествениците, които търсят нови запознанства и приятелства или просто искат да си починат. Забавленията на борда са толкова много, че определено пътуващите сами няма да скучаят. А ако сте с компания, определено ще се забавлявате много. Ние сме местните експерти на гръцките острови в Средиземноморието. Предлагаме all-inclusive преживяване, потапящо преживяване, което означава, че не само ще посетите дадена дестинация, но и ще разберете повече за храната, виното, културата на дестинацията. Нещо, заради което се гордея, са нашите хора и най-вече колегите ни на борда. Мисля, че всички те са много топли хора, наистина обръщат внимание на гостите и наистина разбират смисъла на гръцкото гостоприемство. Корабът Кристал е дълъг 160 метра, широчината му е над 25 метра, скоростта 18 възела, каютите са 480. Това е корабът, с който пътувам. Побира 1200 души на борда, има 10 палуби, безброй каюти, барове, ресторанти и всичко, което е нужно за едно приятно изживяване на борда на такъв огромен кораб.
Всъщност, колко е голям може да прецени всеки, когато го види наживо, но лично аз се возя за първи път на круиз и определено съм впечатлен от големината му. Корабът Кристал е средно голям, а предимството му е, че може да посещава пристанища, до които съвсем огромните нямат достъп. И най-важното, не е претъпкан като тези, които побират 5-6 хиляди души. Тук атмосферата е далеч по-задушевна, защото на борда по време на пътуването ни сме около 600 туристи. На кораба е помислено за всичко – външни и закрити заведения и барове, басейн с шезлонги и джакузи. Възможностите за хапване на борда са няколко. Имате богат избор от ресторанти, където може да си поръчате вкусна храна. Дискотека, нощен бар с жива музика и театър за представления. Няколко ресторанта ала карт и на шведска маса. Фришоп, казино, фризьорски и козметичен салон. Ако сте изморени от дългото пътуване, може да се насладите на спа-центъра. Тук предлагат интересни масажи, има сауна, парна баня, фитнес и всичко нужно за пълен релакс на борда. За търсещите забавления през целия ден има шоу-програми, организирани игри, уроци по чужди езици и танци, занимавания за най-малките и игри за по-големите. Въобще достатъчно неща, за да няма гост, който да скучае, докато е на борда. Нямам търпение да надникна в каютата ми. Пътувал съм с кораби и фериботи, но никога на круиз. Стаята е съвсем нормална хотелска стая с всичко необходимо, за да се чувстваш комфортно. Някои от каютите имат и собствен балкон с гледка. Оставям багажа и се втурвам да разгледам палубите. В първия момент всичко ти се струва еднакво, но бързо свикваш и започваш да се ориентираш в лабиринта от вити стълби, безкрайни коридори и асансьори. Всеки пътник минава през инструктаж за безопасност, като преминава през аварийния път до най-близкото до каютата място за евакуация. Следват срещи с персонала, които дават полезни съвети и напътствия за живота и правилата на кораба. С една дума, за час-два вече се чувстваш като у дома си и си запознат с всичко. Достъпни ли са круизите и какви са техните предимства? Ние предлагаме all-inclusive круизи. Това означава, че сумата, която заплащате, е за настаняване, за всички хранения, за неограничен пакет консумация на класически напитки, две екскурзии, всички пристанищни такси и такси за обслужване. Така че е много лесно човек да управлява бюджета си още от самото начало. Особено в момента с Солун като ново пристанище за отплаване, което е близо до България. Зависи от бюджета ви. Можете да избирате от вътрешна кабина до външна кабина. Но сумата е винаги за all-inclusive пътуване. Какво представлява all-inclusive на круизен кораб? All-inclusive означава, че плащате една цена и не се налага да доплащате нищо друго, тъй като всичко е включено в цената. Каютата, в която отсядате, храната, която консумирате и имате три хранения на ден, както и следобедна кафе-пауза, напитки и две екскурзии. Зависи от вас как ще прекарате времето си. Можете да посетите казиното или пък спа-центъра или да отидете на екскурзия. No hidden fees. Everything is covered. Няма скрити такси. Всичко е включено. Например, ако искате да надградите пакета с напитки, ако искате да консумирате шампанско или коктейли всеки ден, можете да го направите. Повечето хора и по-специално семействата знаят, че ще платят 700 евро и всичко е покрито. Няма нищо скрито. Нашето приключение на круизния кораб продължава отново утре от 12:45.